е нещо като взрив, нещо страшно, след което всеки тръгва по лозизи. И не е целуване, а е разболяване, до изпепеляване и боли. Толкова се искаме, толкова си трябваме, задушаване. Аз и ти. От първият момент исках да бъдеш с мен. Ще боли, знай, от втория, но не спрях тази история. Да, от първият момент просто се влюбих в теб, а сега трябва ми цял живот да се съвзема от теб. Като обич, а е нещо като взрив, нещо страшно, след което всеки тръгва по лозизи. Затова в мислите на парчета късам те и в мен убивам те, да не болиш. Без да съм в живота ти, без да си в живота ми, и днес сърцето ми в ръце държиш. От първият момент исках да бъда